Здравейте, приятели, днешното видео ще спра тази маска с тези пачове. Сега ще ви покажа малко по-близко. Това е маската с кокос, а това са пачовете с драконов плод, които са нови от Дим, и това също е от Дим. Това е моето огледало. И сега, да. И така, ще започнем с пачовете. Така ще се сложа тук огледалото. Ще започнем с пачовете. Не знам колко се виждат, но са бляскави с драконов плод. И сега ще ги отворя. Смешат много хубаво, обаче. Също така трябва да ги отворя. А не, аз не съм ги отворила на цяло. Ето. Не знам от кой страна трябва да гледам. Там и са вътре. Останали. Много са желирани и такива. Ура, вижте колко е готино. Така. Не. Чакайте малко ти да взема и тъй. Не знам дали и друг ще я хареса, но мисля, че искам да я публикувам, ако Джеси е склонна да й даде още един шанс. Ето така. И сега ще си сложа и другия пач, който е тук вътре. Не знам, хора. Не, хора, не знам дали трябва да спустя. Не знам. Аз не знам как да го сложа, обаче. Май го сложих на обратното. Ей, тъй. Хора, и сложих си. Сложих си ги. Може да изгледам като гръмна мозайк, но сега е време за маската. Сега ще отворя отзад. Опа! Вой, хора! Мамо, тая маска мириш уникално. Уникално мирише! Вау! И хора, сега ще си сложа уникално мирише уникално. Уникално. хора.
Тъй, сега си училата. И съм готова. Да. Хора. Просто уникално. Тъй. Тъй беше от мен и ади, чао.